вече има колекции всяка седмица. Натиска, който те оказват върху нас, да бъдем в крак с модата. Защо Веси набира такава популярност fast fashion? Има няколко причини със сигурност. Лично съм си купувала обувки за 20 евро, които по принцип струват 100 и отгоре евро. Но си бях харесала раница за около 150 евро, обаче новият цип ми струваше около 15, така че 10 пъти по-евтино. Миналия път си говорихме как да контролирате парите си. Днес ще ви покажем машината, която ви програмира да ги харчите за дрехи, които ще изхвърлите след месец. Добре дошли в Устойчиво, ама как? Подкастът, в който си говорим за устойчивостта, която касае не само природата и опазването на околната среда, а и начина, по който живеем, работим, мислим и изграждаме света около себе си. Аз съм Ани. Аз съм Веси. И днес ще си говорим за икономическата устойчивост в по-голям мащаб, в обществото, между различните държави и така нататък. Още в предишните епизоди многократно сме засягали темата за бързата мода и мисля, че в този епизод ще разгледаме малко по-обстойно, понеже доста добре съвпада с тематиката за икономиката. Нека да си поговорим всъщност кога се заражда бързата мода. Още от 80-те и 90-те години производството на дрехите се измества в страни с ниски разходи на труда, като Бангладеш, Китай и Виетнам, в които има слаба регулация върху заплащането и в резултат цената на една дреха рязко намалява. Така се появява и нов бизнес модел, който е развит на първо място от марки, които и до ден днешен, когато влезем в мола, са първите, които забелязваме. Те променят правилата, тъй като допреди нормата е била 2 до 4 колекции всяка година за различните сезони. Вече има колекции всяка седмица. Хората могат да си купуват всяка седмица нещо ново на достъпни цени. Трендовете се копират със светкавична скорост и вместо да се планира дълго време дадена дреха, тя просто се взима и се произвежда масово, достига светкавично бързо до потребителя на достъпна за него цена. Друго нещо, което способства всъщност този процес, това са социалните мрежи и натиска, който те оказват върху нас, да бъдем в крак с модата, да бъдем вечно актуални и по-запомнящи се. След всички тези промени обаче се появява и нов играч. Това е ултрабързата мода, където нещата стават още по-екстремни. Хиляди нови артикули се появяват всеки ден. Непрестанно се анализира търсенето и се предлага точно това, което потребителя ще иска да закупи на момента. Защо Веси набира такава популярност fast fashion? Има няколко причини със сигурност. Една от тях е, че тези артикули, които се предлагат в тези магазини и сайтове, са на много ниски цени. Тоест потребителя почти не усеща как портмонето му леква от тази нова покупка. Освен това, психологията на новото. Ние постоянно искаме нещо ново в живота си. Дали искаме да променим прическата си или гардероба си. В случая, дрехите са нашата жертва, така да кажем. Освен това, като излизат нови колекции постоянно се сменят трендове, ние винаги искаме да сме в крак с новата мода, както ти спомена. Затова също този FOMO или Fear of Missing Out, т.е. искаме, получаваме този страх, че не искаме да пропуснем нещо, да изостанем от това, което в момента се случва. Друга причина за бързата популярност на ултрабързата мода, това е социалния натиск, който може да звучи като това, че трябва да изглеждаме добре в Инстаграм. Като така повторното носене на дрехи се възприема като нещо негативно, но ние в предишния епизод говорихме за outfit repeating и това, че всъщност в момента се смята за нещо по-готино, отколкото да е негативно, така че... Но тук, социалния натиск е вече съвсем друг контекст.
Освен това, тези онлайн магазини предоставят бърза доставка, лесно връщане и общо взето целият процес на купуване става много лесен и достъпен за потребителя и как да не се изкушиш да станеш част от тази матрица. Според теб, Ани, какви са основните проблеми на бързата мода? Ами, на първо място, разбира се, е свръхпроизводството. Всичките тези дрехи се произвеждат с мисълта те да имат кратък живот, за да може да се способства купуването на повече дрехи. Те често са създадени в много лоши условия на труд, т.е. в държави с ниски заплати, опасни фабрики, дълги работни часове, при които работниците се излагат на доста опасни химикали, които увреждат тяхното здраве, но поради липсата на регулации от страна на тези държави, производствата се възползват от тази дупка и така, за сметка на хората до нас достигат ефтини, но пък неетично произведени дрехи. Освен това, вече дори и да искаш да носиш многократно дрехата си, както вече в последно време става така, нашумява идеята да си повтаряме тоалетите. С нашумяването на тренда да се повтарят аутфити, всъщност ние достигаме до извода, че не можем физически да ги повтаряме тези тоалети, защото те са просто некачествено произведени и след третото пране се развалят. Това са често случаи дрехи произведени от полиестер, найлон, които са с две думи синтетични материи, които са на практика пластмасови. Не просто, че запаряват като неестествено произведени материи, кожата ни не диша, също така особено свръхпроизводството и вноса на дрехи от трети страни извън Европейския съюз са свързани с множество химикали, съдържащи се в тях с концентрации над установените норми, които съответно вредят и на нашето здраве и на не просто на производителя, но и на потребителя на здравето. И най-важното може би е цената. Цената е огромен мотив за покупка на много хора, естествено, тъй като в кризата, в която се намираме, нали, в момента и в България с инфлациите и като цяло по целия свят масово, нали, много добре знаем, са на лице инфлация, криза на въобще недостатъчни доходи, изобщо страшно много проблеми, които допълнително способстват опитите на хората да намаляват разходите си за дрехи, като същевременно остават тренди, актуални и така нататък. Но стига толкова за негативното. Смятаме, че нашите слушатели са достатъчно образовани, за да знаят тези неща. Пък дори да има нещо, което не знаят, ето вече го знаят. Нека си поговорим за това, кои са най-добрите начини да се борим с неетичното и неустойчиво неетичната и неустойчива същност на бързата мода. Веси, ти какво можеш да предложиш по този въпрос? Според мен най-очевидното е един от начините да борим ултрабързата мода със сигурност е да си купуваме дрехи втора употреба. И всъщност има много готини магазини в България, а и не само, и по света, които, нали, предлагат много така запазени артикули, винтидж такива и според мен може да си намериш много добри находки. Аз лично съм си купувала обувки за 20 евро, които по принцип струват 100 и отгоре евро. И са, както казвам, супер запазени, вече ги нося с месеци. Наистина се намират много хубави неща, качествени. Друг начин е просто, когато нещо не ни харесва, но пък то става за носене, нали, не е скъсано или повредено, може да го разменим с приятел или просто да го подарим, вместо да го изхвърлим на букука и то да замърси по някакъв начин околната среда. Освен това може да се дари, не е само, нали, да се подари, има и множество такива
пунктове за даряване, нали, на стари дрехи, на въобще дрехи, които не ползваме вече, които отиват за хора в нужда. Така е. Друг начин, по който можем да купуваме по-малко дрехи, е като внимаваме с материите, които купуваме. Материала, от който е направена всяка наша дреха, е от изключително голямо значение за нейното качество. Освен това, трябва да внимаваме за начина на изработване, начина, по който са зашити дрехите, по който са конструирани, изобщо материите, които са използвани, не просто материала, от който са направени, а дали материята е прозрачна, тънка, как пада, въобще как ни стои. Освен това, нали, няма нужда да казваме материите, които са най-добри за които са най-устойчиви, са памук, лен, вълна, вискоза, нали, материали, които са като цяло от естествен произход. Те не съдържат и не отделят пластмаса при пране, нали, тези микропластмаси не навлизат в нашето тяло. Освен това, трябва да сме наясно и с собствения ни стил, това какво ни седи добре и с какво най-много се харесваме. Тъй като колкото повече го обличаме това нещо, толкова повече си заслужава тази покупка съответно. Затова тук сме си говорили много често и за капсулния гардероб, за това да си съставим гардероб, който да се състои от цветове, които отиват на кожата, на тялото ни, въобще, които ни карат да се чувстваме уверени в себе си, в начина, по който изглеждаме. Обикновено, когато създадем един гардероб с дрехи, които могат да се съчетават свободно едни с други, това ще са най-вече определени цветове. Например, аз от личен опит мога да кажа, моят гардероб се състои основно от кафяви, бежови нюанси, синьо, червено, въобще. И знам, че тези нюанси горе-долу се съчетават добре едни с други и могат да създадат множество тоалети с тях. Точно това ще се случи с всеки, който си прави капсулен гардероб, когато го създава, той ще разбере, че определени цветове, модели, кройки, платове падат по определен начин на неговото тяло и най-добре седят лично за него и ще се съчетават нещата по този начин, много лесно и много бързо. По този начин не просто спестяваме пари и време в избирането на самите дрехи, но също така сме и по-устойчиви от гледна точка на трендовете. Защото когато ти знаеш, че на теб ти отиват тези цветове, такъв модел ти харесва, ти не се водиш от временните трендове. Да, то може да ти харесва как стои на някой друг, но ти знаеш, че за теб това няма да е окей, което е също един много голям плюс на капсулния гардероб. Според теб какво друго е важно за боренето, така да кажем, с бързата мода? Аз мисля, че също трябва да се научим да се грижим правилно и за дрехите, които вече притежаваме, за да не се износвате толкова бързо и да не ги разваляме толкова бързо, като например да ги перем на по-ниски градуси, за да запазим възможно най-много материята. Освен това, кърпенето и шиенето също е възможно. Аз, между другото, се сещам сега, когато бях в 7-ми клас, си бях купила 2 чифта, еднакви дънки, само че в различни цветове. И си спомням как веднъж пред училище паднах с едните от тях. Обаче, защо бяха еднакви дънки в различни цветове? Защото тази кройка, аз трудно си намирам по принцип дънки за моята фигура и просто когато тази кройка ми пасна идеално и реших, че трябва да си ги имам тези. Обаче паднах пред училище и съответно протрих материята на колената и реших, че аз не желая да ги хвърлям тия дънки, защото знам колко ми е трудно да си намеря нови и така нататък, пък и цялото това обикаляне по магазини просто не ми е любимо, честно казано. Усещам го като много голяма загуба на време.
понякога и за да спася тези дънки, реших да си бродирам цветя на тях. Купих си конци, които са специално за бродиране, взех игли, видях в интернет как се прави, нали, изгледах едно-две видеа и с малко вдъхновение от Pinterest си направих едни много готини като маргаритки. Все още си ги спомням и мисля, че ги носих още поне една година тези дънки, преди вече, нали, да ми умалеят съответно. И изобщо да не мога да ги нося, но мисля, че бродирането е нещо, което на мен лично ми е помагало да спася една дреха, когато все още искам да я нося и тя наистина става за носене. И това е една добра идея, когато искаш да я направиш по-уникална, по-такава интересна, в твой стил, по-твоя, един вид. Да, абсолютно, пък и освен това, между другото, миналата година мисля, че имаше такава тенденция, нали, с маргаритки или с такива бели цветчета, по дънкови материи и даже мисля, че човек сам може да си ги направи без да се налага да си купува чисто нов артикул, при положение, че можеш сам да си избродираш или да се събереш с приятели, да си обмените опит, идеи и да се получи като едно приятно занимание. Много сладко. Да. Освен това, ако занесете дрехата на нашивач, нали, да ви я поправи, или обувките, или артикула, каквото и да е, обикновено ще ви излезе много по-евтино, отколкото да си купите чисто нов такъв артикул. Както аз направих наскоро с една моя раница. Мисля, че споменах този пример в някои от предишните ни епизоди. Реално си бях харесала раница за около 150 евро, обаче новият цип ми струваше около 15, така че 10 пъти по-евтино стана това поправяне. Освен това, много интересна платформа, инструмент, на който попаднахме, докато правихме ресърча за този епизод, е платформата Good on You. Всъщност много малко хора мисля, че знаят за нея, но тази платформа оценява всички световни марки, които са доста разпространени и в България, по 3 основни критерия: влияние върху планетата, влияние върху хората и работниците и отношение към животните. Дори само проверявайки марките там, можем да избираме поне една идея по-устойчиви, етични марки в сравнение с предходните. Например, за никой не е тайна, че голяма част от марките, особено на бързата мода, имат доста повтарящи се артикули или доста подобни. Така че ако изберем една идея по-устойчивата марка, дори тя пак да попада в категорията на fast fashion, мисля, че подпомагаме движението и устойчивостта по този начин, защото в крайна сметка устойчивостта не е цел, към която да се стремим на 100% и да сме шепа хора, които да са 100% устойчиви, да сме едно голямо общество, в което да е, да кажем, 50% по-устойчиво. Така правим много по-голяма промяна, колкото да се стремим към перфектно устойчиво поведение, така да кажем. Според мен, да, няма как да бъдем перфектни. Важното е да се стремим обаче да бъдем все по-добри и да вземаме информирани решения в крайна сметка. Тази седмица имаме предизвикателство за вас. Отворете гардероба си и намерете една дреха, която не сте носили поне от година, защото има някакъв дефект, било то скъсано копче или пък някакво петно, и я поправете. Ако решите да направите това, много ще се радваме да ни споделите снимки и отзиви. Пък друга идея, която можем да ви дадем, е да направите размяна на дрехи с ваши приятели през уикенда, например, като така да размените дрехи, които вече са ви омръзнали, и по този начин напълно безплатно ще се здобиете с нова находка. Нека да припомним, че когато говорим за устойчивост, често си мислим за природата, а всъщност икономическата устойчивост е също толкова важна. И както знаете, днес повечето държави функционират на принципа на под някаква форма на капитализъм. Какво обаче е капитализма и как работи той? Неговите основни характеристики са частната собственост, свободния пазар, конкуренцията между фирмите, стремежа към печалбата и инвестициите, както и натрупването на капитал. А ето как изглежда и това на практика днес.
Така, един предприемач създава бизнес, инвестира пари, произвежда продукт или услуга, започва да продава и ако има печалба, съответно разширява бизнеса. Тази система стимулира иновациите, предприемачеството, конкуренцията и технологичното развитие. Защото много от технологиите, които използваме днес, са резултат от конкуренцията на компании. Капитализма от своя страна обаче има и своите предизвикателства. Като критиците посочват няколко основни проблема. Например, неравенството. Богатството често се концентрира в много малка част от населението. Също така натискът за непрекъснат растеж се изразява в това, че фирмите трябва постоянно да растат, за да могат да бъдат конкурентно способни, което пък от своя страна може да доведе до прекомерно потребление, свръхпроизводство и още по-голям натиск върху природните ресурси, които, както знаем, те са изчерпаеми в крайна сметка. Друг проблем е външните разходи. Понякога цената на един продукт не включва реалната му цена за обществото. Например, замърсяването, изчерпването на природните ресурси, лошите условия на труд, за които споменахме и по-рано, и така нататък. В предишния епизод ви разказахме повече за икономическата устойчивост на индивидуално ниво, но нека да ви припомним какво означава това. Това означава да можеш да покриваш основните си нужди, да имаш резерв за непредвидени ситуации, да избягваш прекомерните дългове, да инвестираш в знания и умения и освен това да мислиш дългосрочно. Икономическата устойчивост на семейно ниво означава разнообразни източници на доход, разумен бюджет, спестявания и финансова грамотност, както и планиране. А що се отнася до икономическата устойчивост на общностно ниво, едно общество е по-устойчиво, когато има разнообразна икономика, местни предприятия, социални предприятия, кооперативи, къси вериги за доставка, както и местно производство. Ето един пример и за местно производство и как всъщност да подкрепяме устойчивата икономика в това направление. В нашия град се организира много често, както не само в нашия град, ами изобщо в много градове и в България и по света, фермерски пазари, да кажем в определен ден от седмицата, където местни производители излагат своята стока или продукция, било то плодове, зеленчуци, млечни продукти, месо, в зависимост от това, което е най-характерно за съответния регион. Аз лично обожавам да ходя на този местен пазар, защото по този начин не само, че подкрепям местните производители, ами се храня с много по-здравословна храна, която знам, че идва произведена по един по-устойчив начин. Освен обаче класическия капитализъм, за който си говорихме до момента и начина по който той функционира, а именно произвежда се, използва се дадено нещо и след това се изхвърля, се използва така наречената кръгова икономика, която не споменаваме за първи път в нашия подкаст, а именно когато се произведе и използва дадено нещо, да полагаме максимални усилия то да бъде ремонтирано, използвано отново и в крайна сметка рециклирано, за да бъде използвано като суровина за производство на нещо ново и така цикъла се затваря. Тази алтернатива е изключително силно разпространена в средите на устойчивостта. Пример за нея е именно един телефон, както сме казвали в предни епизоди, който може да бъде ремонтиран, вместо да бъде изхвърлен, може да бъде препродаден, може да бъде даден на някой друг. Въобще възможно е да бъде релокализиран на много други места, преди да бъде преди да бъде рециклиран и въобще да не стига до бунища и до сметища. Да, като цяло до сметища. Друг алтернативен модел на икономиката е така наречената Donut Economics или икономика на поничката, която е разработена от Кейт Роуърд. Основната идея е осигуряване на достоен живот за всички хора, без надхвърляне на екологичните граници на планетата. Представя се под формата на поничка, т.е. два кръга, един като по-малкия е в по-големия и образуват форма на поничка. Вътрешния кръг олицетворява
минималните човешки нужди, а външния екологичните граници. Целта е обществото да живее между двете граници в безопасното и справедливо пространство, т.е. така, че нуждите на хората да бъдат задоволени, но да не надхвърлят екологичните граници. Друга алтернатива е така наречената социална и солидарна икономика, където основната цел не е максимална печалба, а на преден план се поставят хората, общността, демократично управление и социално въздействие. Пример за такъв тип икономика са различните кооперативи, социални предприятия и кооперации и като цяло организациите с обществена полза. Degrowth е друга алтернативна форма на икономиката и една от най-дискутираните идеи в интерес на истината. Поддръжниците смятат, че безкрайен икономически растеж не е възможен на планета с ограничени ресурси, каквато е всъщност и Земята. Според поддръжниците на този модел, по-малкото свръхпотребление, повечето споделяне, по-кратката работна седмица и по-устойчивия начин на живот са едни от добрите начини за функциониране на икономиката. Критиците обаче предупреждават, че този модел може да доведе и до сериозни икономически трудности, ако не бъде управляван внимателно. Така че, може би, една от най-добрите алтернативи е кръговата икономика, за която сме си говорили вече надълго и на широко официално. Нека малко представим и някои по-интересни източници, като всъщност книгата на Кейт Роуърд за Donut Economics, 7 Ways to Think Like a 21st Century Economist. Всъщност Кейт Роуърд в тази книга обяснява надълго и на широко икономиката на поничката, която споменахме ние току-що. Книгата на Хаджун Чанг, Economics, The User's Guide, също много интересно четиво. Prosperity Without Growth е също или на български Просперитет без растеж, в която Тим Джаксън обяснява как всъщност икономиката може да се развива и да процъфтява без да използва повече от земните ресурси. Това е само част от книгите на темата за икономика и за устойчиво икономическо развитие, от които можете да подчерпите повече информация, ако сме ви заинтригували с тази тема. Сега нека да обобщим. В този епизод говорихме за бързата и за ултрабързата мода, защо те са толкова популярни и как всъщност можем да се борим с тях. Освен това ви споменахме за икономическата устойчивост на обществено ниво и какви са нейните алтернативи. Говорихме си за алтернативите на класическата капиталистическа икономика. Ако трябва да запомните нещо от този епизод като практични съвети, бихме ви казали: на първо място, когато купувате, да купувате качествени материи и дрехи, които знаете, че ще носите дълго време и много пъти. Насочвайте се към натурални материи, като лен, памук, вълна. Освен това, пазарувайте от магазини за дрехи за втора употреба. Те са едни от най-устойчивите места, на които да закупите широка гама артикули. Също така можете да си разменяте дрехи с приятели, да дарявате дрехи, така че хем да не се затрупвате, хем пък да имате някакво разнообразие във вашия личен гардероб, защото е абсолютно нормално да ти омръзне някоя дреха и вече да не искаш да я носиш. Не забравяйте също така, че може да ги поправяте и да добавите интересни акценти и елементи, като бродирането. Също, за да запазите вашите дрехи, които обичате да носите, можете да ги перете на по-ниски градуси и по този начин да не съсипвате материята толкова бързо. Възползвайте се също така и от платформата Good On You, в която да проверите оценката на световните марки по отношение на влиянието им върху планетата, върху хората и работниците и върху животните. Споделете ни в социалните мрежи дали сте изпълнили нашето предизвикателство.
коя дреха сте поправили и дали сте подарили или разменили със свои приятели неизползвани от вас дрехи. Освен това, да ви припомним, че всяка седмица имаме ново предизвикателство, което споделяме в нашите социални мрежи, така че не забравяйте и в тях да се включите, да споделяте ваши снимки, които ние ще решерваме. Това беше всичко от нас за днешния епизод. Очакваме ви в следващия. Чао и бъдете устойчиви!